Здравейте, приятели! Добре дошли на канала. В днешния урок ще ви покажа какви чудесни неща може да върши ето този инструмент Crop Tool. Виждаме една снимка, която е с много така лош хоризонт, наклонена. Да преминем към урока. Активираме Crop Tool, дясно копче на мишката, избираме Crop Tool. Кликваме върху картинката, след това активираме този бутон. Трябва да стане сив и активен. Натискайки лявото копче на мишката и задържайки го, прекарваме линия по хоризонта. По-лошия хоризонт пускаме. Кликваме ОК и вуаля! Перфектно кадрирана картинка с изправен хоризонт. Да преминем към следващата картинка. Искам да отделя тази картина от целия фон и да остане само тя в кадър. Преминаваме на перспектив Crop Tool. Кликваме с лявия бутон на мишката. Кликваме отново. Кликваме. Идеята е много коректно и точно да бъдат поставени точките. За целта можете да си увеличите картинката, ако искате. Кликваме отново. Даваме ОК. Ето резултата. И случай е прекрасен. И така, надявам се да съм ви бил полезен. До нови срещи, приятели!